става, хора? Днес ще играем пак. Преди 5 минути записах този клип. Хъбъл ценното си време, само за да ви предоставям геймплеят на тази игра. Играта направи. Сега, ако броим това, дето прекъснам, виждате десятки, много са слаби. Десятки, девятки, всичките са си слаби. Сега направих един рън, беше много интересен. Бяхме играли с 14-15 левел, което е много по-интересно, отколкото да гледате някой човек, който е първи левел да го бия. Сега какво? Сега тук това как се измъкна един господ знай. Явно аз нямам късметче. Ето ме, дами и господа. Фърлям му TNT и пребах един от тях, след което аз бях пребан, така че... Опа. Бомбаман. Сега... Дано записа да не спре пак. Много се ядосах. Фак не се получава като миналата игра. Миналата игра бях втори. Нали знаете, от първия път винаги става най-хубаво, но от първия път. Тук също получих буст там, както там. Така, сега ще завършим на трето място. Това е очевидно. Ако не един от двамата да се прекине, което... Ето, вече няма шанс. Нямам шанс. И ето го. Това, че той ще завърши на... какъв бък само. Той ще завърши естествено преди мен. Няма нищо. Така. Ако чувате папагали, съжалявам. Сега ще пия водичка. Ако се чуи някакъв шум, съжалявам. Ой, бати слабаци. То 14-я ще загуби. Значи хора, играта е бати якта. Аз си гледах от едно клипче на Бусайден. Никаква реклама на Бусайден, хора. Така, сега... Той каза, че е българска играта. Не ми се вярва да е българска. Що едва ли? Или просто е притежавана от българи преди и сега вече... Това брейкнахме. Това брейкване, между другото, е много, много гадно, когато се случи и на теб. Това е просто отвратителният такова. Сега тук ще си вземем щита. Щита мисля, че важи за 20 секунди, 30, не помня точно. Но важното е, че сме първи. Тази карта ми е втората най-късметлийска. Имам две късметлийски карти. Едната е онази, дето на първата завърших четвърти, но реално никога не съм завършвал четвърти на нея. Сега толкова ме изпревари, това ще бъде много лошо. Не, заставаме на първата позиция, втора, трета е много яко, третия вижте как сяда и се сърди. А втора е леко озъбен този, дето е на втора. А четвъртия вижте само какво прави с двете си ръце. Това е много интересно. Аз съм 9 левел. Това никакви реклами. Да, кетча можем да го рекламираме. Той е безплатен спонсор, така че... Да, спонсорират ме WWE! Стига глупости. Не ме спонсорират WWE. Толкова и да исках, няма да ме спонсорират. Ако ме спонсорират, това ще бъде много яко. Само техните ниски щях да носа. Есо! Това беше много бентакил. Това се вика бентакил, хора. Това се вика кил по-скоро. Сега клипа го правя точно много добре, между другото ми съвпадна времето. Аз отивам после навънка. Той клипа
ще се обработва за 2 часа, би трябвало да е готов. Защото стария нещо фейл на хора беше на 90% и аз тъкмо съм ексайна да ви зарадвам с нов клип. И какво става? Ми изписва. Още не е започнал процеса. А всъщност, когато го гледах, пише 90%. Просто това беше отвратително. Искам повече да такива неща, защото все пак, ако някой ме гледа, нали, той иска да вижда от мен хубави клипове. Аз правя клиповете, за да ви давам радост, всякакви такива. Това. Значи, хора, извиняйте. Значи имах 3 клипа. Стария, дето не можах да го заснема преди 10 секунди. Имах един клип, който беше на една игра. Изтрих играта, защото просто... Не знам, не исках да го... Не знам, просто ме беше прихванало нещо. Не, че съм болен. Това аз не се разболявам никога през лятото, което е очудващо. Добре, махай се. Окей. Така, съмнявам. Добре. Не вим колко. Не съм на 4-то място. Ти лут ли си? Що? Така. Ме обади с нагощите 9:15. Аз си говоря сам, защото съм... Не 9:15, 9:13, аз сега ще свърш. 4. След 4 минути ще му звъдна. Не мога. Не можеш. В момента не мога. Така. Така, хора. Така, майка ми дойде. Се ме тресна. Страда. Какво? What the fuck? Ма не съм! Пуснах я! Хора, чакайте, че тук стана мазало. Колко ще ни остават? Още 3 минути. Сега може да ви играем още 2 рана, да вечера сме. Колко искам на храна 10. Ба. Са. Време да тръгвам. Много е гадно, когато ви пусне последно. Това смисъл е все едно да ви кай, ти ще бъдеш DNF в началото. Велиза. Сестра ми сега вика. Така. Опа! И ме килнаха. Фак! Ето го втория. Втората. Съжалявам. Така, ако няма чуете. Срабко часа в момента. А, не! Fuck you! Fuck you! QR БГ! Аз съм БГ QR. Тук е нещо комбо-ломбо. Айде, брейкнахме. Така, дали ще завършим на първо място, дами и господа? Не! И там ма брейкна точно в грешния момент. Така, тук вече няма спит. Сега сме втори. Добре, супер. Дали ще дигнем левел? Много малко не стига за левел. Колко гадно. Така. Още 1 минута и 47. Има още един рън да направим. Търсим опоненти. Yes, добре. 17 лева. Лошо. Това ще бъде лошо. Така, микрофонът ми. Слушах да ги ползвам за микрофон. Не, че през тях не слушам музика, когато ми е скучно и не искам някой да ми чува музиката. Но когато е усиля. Просто таблета
Всеки знае вече, че имаме и предатор и е отвратително да слушате музика на него. Заради това, че му е лошо аудиото. Аудиото му е супер качествено, но просто... Айде, отивай си. Така. Опа. Добре. Падай там. Сега дали ще достигнем втория? Омага! О, ес! Аз съм първи. Дами и господа, първи съм! Сега тук много добре го направих. Сега... Нещо... Това много ми мяза на Speedrunners. Само дето няма героите и не е за компютър, естествено.